Благодаря ви за това, че се отзовахте на нашата пресконференция. След апартамент Гейт идва ли магистрала Гейт? Както вече стана ясно, Европейската сметна палата започва проверка на българските пътища. На прага на европейските избори, само няколко десетина дни преди тях, ГЕРБ получава нов европейски шамар. От този път от Европейската сметна палата. Европейската сметна палата разпорежда проверка на българските пътища и магистрали. И ще припомня само, че от 2017 година Българската социалистическа партия е внесла сигнали в Българската прокуратура именно за съмнения при разходване на средствата за българските автомагистрали, както и за качеството на построените пътища. 2018 година и 2019 до днес сме внесли три писма до Агенция Пътна инфраструктура с искане за проверка на българските пътища. Бяхме им посочили 46 точки, 46 места, които според специалисти са опасни и създават опасност за българските граждани, пътувайки по тези пътища. В отговор на това за пореден път получихме преди 2-3 дни от АПИ писмо, с което ни се обяснява, че трябва да изчакаме още няколко седмици, вероятно до края на кампанията, за да евентуално да съдействат на тази проверка, която иска госпожа Йончева и Българската социалистическа партия за качеството на българските пътища. Само че Европейската сметна палата няма да ги чака. Европейската сметна палата взема това решение и проверка ще има. Колкото и да се опитват да скрият кражбите от българските пътища, те ще станат явни. Българското общество ще разбере защо пътищата на българина са некачествени и скъпи, а апартаментите на управляващите евтини. След като АПИ отказа да извърши тези проверки по наше искане, сега този проблем те ще трябва да го решат заедно с Европейската сметна палата. И вторият въпрос, по който искам да ви информирам, това е относно използването на господин Борисов на държавен ресурс за водене на предизборна кампания. В качеството му на министър-председател и на председател на предизборния щаб на голямата коалиция, господин Борисов не спира да използва държавен ресурс за водене на предизборна кампания. Господин Борисов трябва да се оттегли от поста министър-председател до европейските избори, да излезе в отпуска и в тази връзка ние от БСП внасяме сигнал до ЦИК и до СЕМ за вземане на отношение по този въпрос. До ЦИК за това, че господин Борисов е в конфликт на интереси, а до СЕМ за това, че българските медии отразяват неговите посещения, които на практика са предизборна кампания. С водената политика на ГЕРБ по усвояване на европейските средства, те отдалечават България от Европейския съюз. Кражбите, които извършват по време на използването на европейските фондове, водят до това отдалечаване на България от Европейския съюз и съответно до отдалечаване на България от ползването на тези средства. Едно такова посещение предизборно на господин Борисов беше направено днес в Ямболска област, за което ще ви информира господин Вигенин. Здравейте от мен. Както каза господин Свиленски, председателя на коалиционния щаб на нашите опоненти Борисов беше на посещение в Ямбол днес. В тази връзка бих искал да припомня няколко факти от близкото минало. През 2012 година кабинетът Борисов 1 обещава новата болница в Ямбол да влезе в експлоатация през март 2014 година. Нищо не се случва. През 2015 година кабинетът Борисов 2 обещава новата болница в Ямбол да бъде завършена
до една година и половина, т.е. 2017 година, нищо не се случва. 2017 година, предизборно, Борисов обещава в Ямбол 12 милиона за доизграждане на новата болница в Ямбол, пак нищо не се случва. Нещо повече, преди половин година, с гласуване при приемането на бюджета за 2019 година, ГЕРБ отхвърля с 57 гласа против и 5 гласа въздържали се нашето предложение в бюджета за тази година да бъдат вкарани като целеви инвестиционен капиталов разход в Министерство на здравеопазването обещаните 12 милиона. Днес вождът Борисов еднолично обещава 27 милиона, неясно откъде, от вашите пари, за доизграждане на новата болница, като срока пак е една година и половина. Интересно откъде и защо се удвояват тези средства, дали това е част от политиката на ГЕРБ, всичко да струва двойно, половината за изграждане на съответните обекти, половината да потъват незнайно къде. В тази връзка ние питаме, трябваше ли господин Цветанов да си купи апартамент с личен асансьор, за да получат най-после ямболци болница с асансьор и да не се налага да носят на ръце своите болни. И на фона на всичко това, бившия комунист Борисов, обграден с бивши комунисти, заявява в Ямбол, че по-нахално от комунист няма. Това вече е диагноза. Заповядайте, колеги. Въпроси има ли? Няма. Благодаря ви. Приятен ден. Извинявайте, не е по темата въпроса ми. Видях, че по темата е изчерпателно. Гита Манолова, Българска свободна телевизия. Тази сутрин папа Франциски излетя от страната. Имате ли някакво мнение по повод визитата му у нас и как ще коментирате посещението му? Благодаря. Това не е тема на нашата пресконференция днес. Не мисля, че ние като политическа партия трябва да коментираме посещението на папата в България, където и когато е било необходимо, е имало наши представители, да оставим тази оценка да дадат българските граждани. Едно можем да кажем, опитът на председателя на коалиционния щаб на нашите опоненти Борисов да използва посещението за личен пиар, смятам, че няма да се получи. Други въпроси? Няма. Благодаря ви. Приятен ден.